Та нашата битка, нашата и вашата, а следи вашия канал, е битка срещу цяла система. За тях ние с вас сме вреден дивич. Истината е, че те на нас гледат като на вреден дивич. Какво правят ловците с вредния дивич? Хора да го хранят ли? Не, отстрелват го. Нашето главно преимущество е количественото. Ние се още сме хиляди пъти повече от тия, които го правят това с нас. И нашата главна слабост е липсата на организация. Да се намерим, да се консолидираме, да се сплутираме, да си координираме действията, за да може наистина да разкъсаме пелената на лъжата. Ако покажеш, разкажеш и докажеш една истина, ти убиваш хиляда лъжи и тия хора повече не могат да бъдат излъгани. Нито с телевизори, нито с радиа, нито с интернет, нито с фейсбуци. Не може. Тия хора вече гледат със собственици очи, те се ориентират със собственици си това. Здравейте, приятели! Днес сме заедно с един от най-активните съвременни будители, който през последните доста години работи активно за пробуждането на българския народ, за изобличаване на плановете на глобалистите и смятаме, че е доста важно думите му да достигнат до повече хора, да ги чуят, да се замислят върху тях. Затова сме безкрайно щастливи, че ще можем да проведем този разговор и той да достигне, надявам се, до доста хора от България и по света. За мен е огромно удоволствие да ви представя доктор Пламен Пасков. Здравейте, господин Пасков. Благодаря, че приехте поканата. Здравейте, добре са варил. До някъде само добре дошли. <съща> Това вече са тънкости, които няма да ги обсъждаме, но вие така му представихте, че аз започнах се оглеждам от тази маса и разбирам, че не мога да се пъхна под нея, защото явно говорите за някой друг. Аз откровено казвам, смятам, че съм по-скоро нещо като старателен бегач на място, а не на някакви дистанции. Т.е. недоволен съм от резултатите, които се получават от дейността, която ви така красиво описахте. Но когато такива хора като вас и когато други хора такива като нас с вас се обръщат за такива разговори и поддържат такива канали и се включват в цялата тая битка на информационната и дезинформационната война, която може да звучи Малко прекалено, но всъщност никак не е, която е единствената, която може да предотврати горещата война, която в момента наистина е в България. Тоест, ние сами си я поръчваме, ние сами си я е, искаме, даже и да не си го признаваме, и ние сами си го правиме, даже и да не го осъзнаваме. Но това, което може да предотврати горещата война, да не стигне така, както стигна в Украина, е именно победата на здравия разум и да върнем. Мисълта в главите на хората, защото тази нашата битка, нашата и вашата, а следи вашия канал, е. Битка срещу цяла система. Това е системата за масова реклама, агитация и дезинформация, която е един от двата главни инструмента на колониалната дерационализация. Колониалната дерационализация, неоколониалната дерационализация, е първото задължително необходимо условие от всичките пет, които правят възможен процес за неоколонизацията и за постигане на резултатите от тази неоколонизация, без дебилизация, оглупяване, оскотяване и неразбиране на процесите от достатъчно голяма част от населението на завладяната територия. Процесът на завладяването и експлуатацията на тази територия и процесът на съкръщаването на това население е технически много труден, защото се създава естествена съпротива. Такива като нас с вас, ние в момента се съпротивляваме главно на фронта на информационно-дезинформационната битка, защото главното оръжие, което използва колониалната, неоколониалната дерационализация за постигане на тия цели, за изпълняването на тази първа от петте главни точки, е лъжата, манипулацията, измамата и заблудата. Когато ние правим това, което правим и когато ги говорим, такива разговори с такива като вас и когато ви задавате такива въпроси, каквито сте се приготвили, но каквито аз не съм виждал, никога не участва в предаванията с съгласувани въпроси, така че зрителите, надявам се, го усещат по най-естествения начин, защото когато ти си запознат и грубо казано си ги назубрил отговорите, това много силно си личи и много фалшиво канти и някакси не е приятно за тия, които го гледат, защото разбира, че участват на един подготвен театър, водевил или, или каквото и да е. Но когато ние го правим това заедно с вас, ние буквално разкъсваме пелената на лъжата. Когато разкъсваш пелената на лъжата или грубо казано с камъни, счупваме през рисуваните прозорци, за които ни лъжа, че са прозрачните прозорци към света около нас, през дубките, които правим ние чрез нашите предавания, чрез нашите канали, хората могат да видят това, което е наистина. Това естествено е нашата гледна точка чрез нашето възприятие, но те могат да видят различното и да сравнят с това, което тия зомби визори им показват, разказват и с на високо техническо качество, с големи бюджети, с отлични организации и с а, професионални, да окажем, консултанти, правят да изглежда по-реално от реалността, която е около нас. И, действително, когато човек не е взискателен, не е с високи хигиени критерии за информационния шум, за информационната мръсотия, която лепни около нас и децата ни. Uh, и предпочита сутринта, докато още не се е събудил преди работа или преди училище, пусни там нещо да му говори, някакъв телевизор, нещо такова, да ръбъра да има. И казва, аз телевизия не гледам, само лето е слушаш и може да я е цитираш на цели абзаци, и дето вече е попила в тебе. Пускаме една зловонна вкисната дезинформационна помия, която възприемаме като двойно дистилирана чиста истина, едва ли не като амброзия и нектар за боговете, а истината е, че това е наистина отрова, която тече от тези правоъгълници с названието зомби визори. Така че това, което вие правите и е това, което ние ще постарим да направим днес, чрез отговорите на тия въпроси, не е нещо, което, което да ми докара някакво такова себелюбиво удоволствие, че вие ме нарекахте с тия красиви думи, които продължавам да смятам, че са все още незаслужени, заслужени. Мога да обещая, че ще се постарая да ги заслужа, но не знам колко ще ми стигнат силите, защото истината е, че за тази работа трябва доста повече хора, трябва доста повече съмишленици, доста повече съратници и доста по-добра организация. Нашата главна страшна беда е, чрез която все още ние губим тази битка, но не, всъщност ние губим битката, но не и е войната. Щом ни има, значи войната още не е изгубена. Нашето главно преимущество е количественото. Ние все още сме хиляди пъти повече от тия, които го правят това с нас. И нашата главна слабост е липсата на организация. Да се намерим, да се консолидираме, да се сплотиме, да се координираме действията, за да може наистина да разкъсаме пелената на лъжата по начин, който да превъплати правилото на Гебелс, само че в пълния му, в разширения му вариант. Правилото на Гебелс, което хората знаят, защото хората обичат да знаят къси и кратки, прости клишета, е, кажи една лъжа хиляда пъти и тя става истина, което е вярно. Само, че има и друго. Ако покажеш, разкажеш и докажеш една истина, ти убиваш хиляда лъжи и тия хора повече не могат да бъдат излагани. Така, че ако спазваш правилото, казал, показал, доказал и си в състояние да защитиш и обясниш мислите и думите си, то тогава тези, които са го разбрали, повече не могат да бъдат излагани нито с телевизори, нито с радио, нито с интернет, нито с фейсбуци. Не може. Тия хора вече гледат със собственици очи, те се ориентират със собственици си това. И истината е, че аз даже он ден, преди няколко дни давах едно двучасово и нещо интервю в един много интересен такъв умозрителен, може да се каже, руски канал, където той не е за злободневни новини, а той е именно така за от птичи поглед да се гледат на нещата. И там ме питаха, добре, какво да правим? Да съ... Може би трябва да се занимаваме с образование, да четем книги. Викам, вижте, какво преди да се занимаваме с образование, трябва да изключим телевизорите и да включим здравия разум. Ако изключите телевизорите за две седмици, вие ще почнете да разбирате голямата част от събитията около нас и около вас. Без, без, необходимост да питате такива експерти или такива, да го кажем авторитети или популярни хора, като каквито някои ни титулуват, продължавам да смятам, че е абсолютно незаслужено за сега. Ако обаче изключите същите тези телевизори, за над 2-3 години вие ще разбирате голямата част от главните събития не само в света около нас, в нашата родина, а и даже по чудо, международната и световната политика. Ще ги разбирате наистина, защото те се подчиняват на съвсем ясни, прости, извечни, исторически потвърдени закономерности и някакви големи изненади в това отношение няма и няма да има. Тоест, когато изключите източника на лъжата под названието зомби визор и смрадовете средствата за масова реклама, агитация и дезинформация и почнеш да се опитваш да разбереш света около тебе без зомби визор, всичко си идва на мястото и мозъка започва да влиза в своята естествена функция. Без необходимостта да ви разказваме, показваме, доказваме, унагледяваме, монтираме, озвучаваме със специални ефекти, с всичките други там шумоусилващи и други подобни маймунджелъци, с които някои наши колеги се опитват да подсилят нещо, за да подскажат на човека, че тук трябва да обърне внимание, защото иначе той поради леността на ума си, той не обръща внимание на това, което си казал, показал току-що, а то е важно. И ако не се получи някаква там шумова, там шумово акцентиране или някакъв друг ударен бум-бам, там блясък, трясък, той няма да разбере, че тук трябваше малко така да заостри вниманието и да запомни това, което току-що му го показах. Други, знаете, много добре ползват и друг прием, да почне да го повтарят същия тоя фрагмент 4-5 пъти. белким човека наистина разбере, че това е било важно. Но не говорим за такива злоупотреби, вашето предаване е в съвсем друг формат, слава Богу. И моите, доколкото аз правя нещо там на любителско ниво, също са в съвсем друг формат, до голяма степен съвсем умишлено. Така че надявам, че за този тип аудитория, която вероятно при нас се пресича над 70% на нашия и на вашия канал, так такива излишни оцветявания и маймунджелъци не са необходими. На който му трябва и който си го радват да си ги Кльопа, дете, се казва на народен език, има си канали, където го правят, хубавко го правят, лошо нищо не искам да кажа, така че, дете, се вика на вкус и цвят за всеки, кой както се е подготвил. Днеска, знаете ли, в Пловдив има една среща с професор Иво Христов и той наистина се ние сме приятели с него и аз в признавам се, когато някой каже, би, ти хух, много хубаво ги обясняваш, ама ни даваш альтернатива, не казваш какво да правим. Добре, и той ви обяснил толкова време, току-що какво трябва и какво не трябва и как се е получил. Щом ти е обяснил как се е получил, значи ако искаш да получиш обратно, трябва да извърши пътя на обратно. Изхода е винаги там, където е входа. Той току-що ви го обясни. А ви очаквате той да ви вземе за ръчичка и да ви заведе до изхода, за да може той да ви изведе на ръце по възможности от това място, където вие сами сте се са накестили. Ами, най-, -най, -най трудното за на такива предавания, като нашето вашето е, че ние водим разговора от гледна точка на моята и на вашата подготовка за живота, книгите, които сме прочели и знанията, които имаме или познанието, което се надяваме да имаме. Обаче, когато вещаваме, когато обсъждаме нещата, ни понятия си нямаме а, на какво ниво на подготовка са нашите слушатели и зрители. И затова, когато попаднем както в виртуалното пространство, така и в физическото им преди в залите, където са събрани хората да слушат, що давам примера с професора, защото, примерно, аз съм бил на много от неговите публични изяви, още когато беше доцент в това число и човека наистина старателно подробно вкусно академично м с естетическо удоволствие да го слушаш излага ясните видимите взаимовръзки така че на мен ми се струва че всеки трябва да го разбере поне над 15 години и като дойде времето за въпроси и отговори като почна задават въпроси точно за това което той току-що час и половина го е разказал и ти разбираш че си преподавал нещо, в неговия е случай, като за студенти. Ама тия хора не са завършили още основното си образование, за да имат понятийния апарат да разберат какво току-що са им казал. А друга част от аудиторията пък се дразни, че професорът ги обяснява толкова подробно, сякаш, сякаш е забавно развиващи се. Тоест има такива, които изостават, има такива, които не догонват. И в крайна сметка ние говорим това, което говорим, но то задължително попада само върху, може би, няколко десетки процента в най-добрия случай от тези читатели и зрители. И това ще го разберете много ясно по коментарите отдолу. Като го публикувате, ще видите как ще има от Осанна до Разпни го и аргументите ще бъдат такава шерения, че по-добре да не си губи времето човек да ги гледа. Та да, извиняйте за дългото въведение, но това, което го казахте в началото, възбуди, както виждате, цял букет от мисли. Напълно съгласен съм с всяка ваша дума и в момента вие сте особено информиран за ситуацията в общи линии не само в България и по света. Мисля, че ще бъде най-градивен разговор, ако опитаме в първата половина да разгледаме в общи линии проблемите, които са надвиснали и опасностите, а след това да се спреми на някакви насоки за решения. Като ми се иска да започнем от цялото към частите, големия въпрос мислите ли, че има някакъв заговор срещу човечеството? Това е много красив въпрос и естествено в момента уши, че се наострит на една значителна част от слушателите, особено на ценителите, любителите, може би дори познавачите на теорията на Загора, която напоследък започва да става теория на съвпаденията и документалистиката. Ама няма да съзяждаме за термина. Може би, ако махнем една част от драматизма и останем чисто така технологически в простите причинно следствени връзки, неочаквания за някой, но също време неприятен и за други отговор, би трябвало да е да има. Да има и в какво точно се изразява. Аз по-скоро бих казал, че не точно заговор срещу човечеството, защото това е малко така, нали, като за цялото човечество, а решение на една миниатюрна част от това човечество да съкрати от 7 до 11 пъти другата част от това човечество. И освен чисто такива сатанински, инфернални, може да се каже метафизични и античовешки мотиви за цялото това нещо, а, простия, но за сметка на това незамъглен поглед, показва и доказва, че те имат и рационални мотиви за това нещо. И тия рационални мотиви са от чудо исторически и естествено предопределени. Колкото е така малко така нечовешки и непопулярно да звучи това нещо. Той е нечовешко и непопулярно, но е вярно. Това е страшното. За какво точно става дума? Ако ставим на страна, както казах, инферналното, метафизичното и сатанинското, което безусловно присъства и те вече не са стеснявани да го демонстрират постоянно в, да го кажем, в битката и в този театър на символите и знаците, ето, сатанинската символика и сатанинските ритуали, ги правят вече не тайно, се стара да ги правят максимално явно, без да се крият има изписък от рационални мотиви, защо те искат да съкратят това човечество. А ако погледнете, ние в момента живеем в така нареченото пето и с преход към шесто технологично ниво. Напомням съвсем накратко, толкова грубо, че почти не е вярно. Първо технологично ниво това са ръчния труд, ръчните сечива, примитивното земеделие, примитивните технологии, дето всичко е буквално на ръка с упростени инструменти на труда. И на занаятите, които могат да се направят максимално бързо, но за сметка на това грубо и непрецизно. Второ, трето, технологично ниво вече започва да се използва животинска тяга. човекът почва да обработва земята, не само се занимава с примитивен лов. Почва да се развият някои занаяти, все пак, за да може да се облечеш с някакви груби, но все пак дрехи, или преди това са били кожите, после започват другите. Четвърто технологично ниво, вече имаме парна машина, имаме двигател с вътрешно горение, имаме автомобили, имаме влакове, имаме самолети, имаме много технологии. Пето технологично ниво е усъвършенстването на четвъртото, където вече започват да се появяват и високи информационни в това число технологии, усъвършенствани технологии ние бяхме в пето технологично ниво с начинки на 6 до 89-та година в България. А 6-то технологично ниво е добавка на предишните нива на нанотехнологии, биотехнологии, компютърни технологии, автоматизация, роботизация. Защо от често ниво започва да мислите да говоря за 7 -мо? Защото е места в света, където над 10, може би вече над 15 години, нещата действително са твърдо на 6-то ниво. Това са огнища в света, но те все пак съществуват се получава така, че ако погледнем трето и четвърто технологично ниво, количеството на хората е имало значение. Защото хората са били еквивалента, който може да обработва земята, да извлича благата, да създава блага, така, защото силните и богатите и властимащите или власт за то винаги е въпрос на грабеж. Никога, почти никой не е на някаква друга форма на властта. Накратко казал, за тях хората са били капитал. Между другото, римската дума капитализъм, капита, идва от Латинската дума капита, което е, в уния времена е било думата за рогат добитък. Тоест, богатството се е измервало с количеството глави рогат добитък. Тоест, затова, е капитализма е строй, в който разглежда хората като скот, двонок, словесен човекоиден или може би даже човекоподобен, но все пак скот, който не случайно те са продавали хората като скот, робите. Робите са ги кръстосвали както се искат. Купуват негри, купуват ирландци в Америка и нарочно отделят негърки с мъже ирландци, обратното ирландки с мъже негри, за да кръстосват и да видят какво ще става. Те са селекция са занимавали там хората. Глупитно им е било дали децата на едните или на другите ще бъдат по-така издържливи на тежката работа, на плантациите и изобщо на всякаква друга Искрено направят идеалните роби хората. С това са се занимавали с просто селекция. Тоест, кога, времето, когато човек е бил капитал, може би свършва тогава, или започва да става ясно, че ще свърши тогава, когато настъпва голямата индустриализация, технологичната революция и автоматизацията на голяма част от процесите. Защото в една фабрика, може би нашите зрители, или поне една значителна част от тях, са гледали филма. В модерни времена с Чарли Чаплин, където той там на поточната линия завиваше, завиваше до автомат... пълен автоматизъм и полудя естествено човека, защото работата за роботи, като когато хората почнат да я вършат, това е несвойствено за хората. И филма беше между другото характеристичен. Той беше черно-бял и беше ням. С текстове, такива обяснения какво си казват и какво говорят хората от началото на 20 век, когато все още нямаше достатъчно възможности да се прави звуково кино. Но филмът беше толкова гениален, че то описваше това, което, с което се сблъсква човечеството не в началото на 20, а в началото на 21 век. И в края на 20, разбира се. Тоест, докато човека е капитал и е ценност, количеството на населението има значение, защото това количество население отива в фабриките, отива в заводите, отива по полетата, произвежда, прави нещо и то е равно и на количество войска, на количество войници, на количество военна сила. Тоест, хората имаха Някаква ценност за тези, които управляваха процесите. Момента в който настъпва прехода от 5 към 6-то технологично ниво, професор Иво Христов мисля, че 2017 година беше на посещение в Южна Корея. И 2017 година той беше шокиран, когато го е публично, не само в лични разговори, и ка 68% от автомобилите в Южна Корея се произвеждат с нулево човешко участие. Тоест, пълна автоматизирана, роботизирана поточна линия, която в началото се зареждат суровините, накрая излиза готов автомобил, който вече можеш да сядаш, да палиш и да тръгваш. Какво е един автомобил? Един автомобил е средно около 5000 детайла. Специализираните автомобили, като трактори, белоруси и други специализирани техники стигат до 25 000 детайла, но средният битовия автомобил, то този хората си го карат, е от 5 до няма 10 000 детайла. Един обикновен средностатистически самолет, пасажирски, не военни, не е специализиран, защото там нещата стават вече огромни, е около 5 милиона детайла. Тоест, хиляда .е. пъти повече. Ако вземем тази разлика от 5000 до 5 милиона и разберем, че в 2017 година 68% са ги произвеждали автомобилите вече с нулево човешко участие, тогава става ясно, че щом нямаш нужда от хора да ти произведат автомобила, тия хора стават излишни. Ти почваш да чувиш какво да правиш с тия хора и щом тия хора вече са излишни за производството на автомобил, за който са били необходими над 5000 детайла да бъдат събрани, то започва да възниква въпроса какво правим с това излишно човечество. А, веднага възникват едни хора, които само така повърхностно до някъде са заредени с клишета и нямат цялостно познание нито по политикономия, нито по економика. Те са, може би са завършили икономикс, което е една специфична антинаучна секта, която оперира с някакви икономоидни понятия, които нямат никаква връзка с света около нас, но за сметка на това имат характера на догма, на църковна догма и сектите те са така и те казват, добре, няма ти говориш глупости, защото в на крещата, като се съкрати населението, се съкращава и потреблението, а щом се потреблението, се и печалбата, а щом се печалбата, капитализма, той иска печалба, значи, понеже ние живеем в най-добрия от всички строеве до сега, капитализма, отървахме се от най-лошия, така наречения социализъм, многострадалния, черния, кървавия, Мордор. И щом живеем в капитализма, значи ти говориш глупости, че някой иска да съкръщава населението, защото как ще ни направите печалби, като няма достатъчно купувачи? Да, ма мили момчета и момичета, те забравят едно от най-важните неща, за какво изобщо е цялата тази битка на човечеството. Тоест, ако хората си мислят, че капитализма се занимава с извличане на печалби, като главен и единствен мотив и печалбата във вид на пари е единствената главна върховна, цел това означава, че те имат представите за капиталистите като на някакви дребни снафи за наечи, максимум до някакво средно ниво и изобщо не виждат върхушките, които се занимават с съвсем други процеси. Защо се занимават с съвсем други процеси? Могат ли парите да са върховна цел? Могат само за много упростени, много усъкатени и много незнаещи хора, защото Парите имат маса полезни, безспорни свойства. Тогава, когато са пари, между другото, защото парите, ако вземете учебниците по економика за втори и трети курс, където се описват трите им основни свойства и функции и две допълнителни, които се добавят по-късно, ще видите, че днешните пари защо не отговарят нито на първите три задължителни, нито на останалите две допълнителните. Тоест, .е. ние имаме работа с едно официално фалшиво монетничество. Малко дълга дума, бавно изговарям. Но даже няма за това да говорим. За какво че трябват парите? Значи, когато парите решават а, обикновени битови въпроси, това е добре. Само, че от битовите въпроси нагоре започват вече въпросите, които могат вече да бъдат нагледени по пирамидата на масло. Битовите въпроси са ясни, те са първите етажи. После имаме среден слой, когато човек иска признание в обществото, иска да направи нещо значимо, важно, да организира, да има някакви идеи и прочее. А върха на пирамидата е най-благородната, най-чистата и най-хубавата форма на егоизма, е именно алтруизъм. Защо е най-хубавата и най-благородната? Без ирония. Защото алтруизма означава, че искам да направя на хората това, което искам да се случи с мене. Тоест, за да ми бъде на мене хубаво, трябва на хората около мене да им е хубаво. Не може моето щастие да се гради на баса на чуждо нещастие и аз да се чувствам щастлив, защото това означава, че аз съм изрут и аз съм много щупен и много повреден човек. Аз не съм такъв и се старая и децата ми да не са такива. Тоест, когато се стига до акумулирането на титанични пари, тие титанични пари обладават свойството, освен да се преобразуват в различни стоки, материали и услуги, да се конвертират в власт. И тогава възниква големия въпрос, кое е по-важно, властта или парите? Имаше един, може би, най-добрия исторически, политически, по-скоро политически роман на 20 век, цялото кралско воинство на Уилям Пен Уорън. Има и филм, но по-добре е да се прочете книгата, разбира се. Където имаше една така ключова фраза Долар е добър само до едно определено ниво. Над него е винаги единствено и само властта. Защото властта е инструмента. Първо, чрез власт ти решаваш този долар пари ли, недопари ли, токсични пари ли, или изобщо някаква хартика, дето и за туалетни цели не става. Когато имаш власт, ти решаваш въпросите с парите. Тоест, по тази причина, истинския политик никога няма да продаде за пари Количество власт, количество суверенитет и количество политически ресурс, който той има. Той винаги ще направи обратното. Той ще даде последните си пари, ще влезе в а, каквито трябва дългове, ще вземе назаем от всички около него, за да придобие количество власт, защото чрез количеството власт, а, той би могъл да реши въпроса с парите, но главното, заради което му трябва тази власт, е осъществяването на дадена политическа идея. Защото политическите идеи се правят с политически ресурси, като парите за това му трябват, за да осъществи именно идеята, а не за да натрупа пари. Тие политици, които продават власт, суверенитет и а, лъжи пред своите гласоподаватели за пари, това са недополитици, това са фалшиви политици, това са, това са лилипутите в политическата фауна. Те, те, те не са интересни. Те, те са. Те са нещо нехигиенично, лошо миришещо и лошо цвърчащо. Даже и на фотографите да изглеждат иначе благородно и достолепно. Обикновено винаги така се получава. Но э, стигаме до съкръщаването на населението, защото това е, защо това е, э, е цел. Аз отдалече го започнах, защото искам да бъда разбираем за голяма част от хората, иначе естествено мога да го изреди, и телеграфно, но тогава ще трябва да обяснявам всяко едно от понятията, т.е. .е. да постъпим обратното. Когато имаш властта, и властта ти казва, властта ти дава възможността ти да определяш не само кое е пари на този свят, ами ти тогава определяш смисъл, значението и съдържанието на думите. В началото беше словото. Значи, когато имаш власт, ти казваш кой е демократичен, кой е терористичен, кой е добър, кой е лош. Може да сменеш цветовете на черното да казваш бяло, на бялото да казваш черно и всички да се съгласяват с тебе да кажеш, че това е надолу и никога не е било нагоре и това задължително трябва да стане надолу и по никакъв начин не може да бъде нагоре и всякакви други подобни неща, които в момента стават в света около нас, особено в а, дезинформационния смрадлив свят на средствата за масова реклама, агитация и дезинформация, всеки ден и час, всеки божи ден и час и не само божи, ами даже и не съвсем божи ден и час, постоянно това се прави. Тоест ние живеем в една среда, където координатната система за добро и злото е, някой е взел чукче, надробил го е на малки частици и е сглобил само, че наобратно. И в момента всичко това работи наобратно, заради лъжата, разбира се. Тоест, когато имаш властта, на теб не ти трябват пари, защото ти решаваш какво е пари. Когато тия хора, които от 1694 година в Великобритания, при създаването на банка в Ингланд, започват, грубо казвам, сами си дават правото да печатат пари с така нареченото тогава частично банково покритие, частично златно покритие, което означава, че може и да има, може и да няма злато, ама вие ще смятате, че има толкова злато, колкото ние ви кажем, а ние нищо няма да ви покажем. И то буквално е било така. И след като същите тия банкерски кланове, които от края на 17 века, още веднъж 1694 година, създават банка в Ингланд, която започва да се печатат хартиени пари без златно покритие, и което прави Великобритания империя, над която слънцето не залязва, което е вярно, исторически потвърдено, няма какво да го доказваме. 1913 година абсолютно същите банкерски кланове, създателите на банка в Ингланд, не просто решават, а от 1908 до 1913 година мъдруват и решават как дяло да го вземе да направят същото, само че вече в Америка. Естествено създават Федералната резервна система. Федералната резервна система, създадена в 1913 г., е имала малко над 11% от плащанията по световния стокобород като федерално резервен долар. Умишлено казвам федерално резервен на е американски, защото той изобщо не е американски. Единствените банкноти, на които ще видите United State Note, т.е. банкнота на Съединените щати, са една емисия от 5 долара банкноти, пуснати по времето на Кенеди и след убийството на Кенеди всичко това е иззето, ликвидирано, може да го намерите само при колекционерите или на фотографии в интернет. Други такива емисии няма. Преди и след този епизод всичкото е Федерал резерв, но т.е. банкнота на Федералния резерв. Това че се намира географски в момента в Штатите. Утре ще е на Хавай, други ден ще е в Мянмар. Няма никакво значение. Къде си искат, там ще сложат. Той е принтер. Принтер, където го сложат, там ще печатат. Естествено, това принтер трябва да се охранява и затова са направили най-големия военен бюджет в света. В момента е над 800 милиарда на Съединените Американски държави, които всъщност охраняват принтера. Това е истината, всичко останало са залагалки. Тоест, когато ти вече имаш правото, завоювано с измама, с убийство, с кръв, с световни войни, да печаташ световните пари, пак казвам, 1913 година е бил малко над 11%, а 100 години по-късно, 2013 година, когато Федералния резерв празнуваше столетието от основаването си, те вече бяха 87, нещо процента, т.е. това вече е технически монополизъм и това беше пика на Федерално резервния долар. Пак умишлено, ние казваме американски. Но от този момент нататък настъпиха процеси, особено от 2008-2011 година, когато настъпи криза, разкол, разлом и вече течем в условията на световна битка между бившите единни. Като наднационална върхушка, които се разделиха на два големи лагера. Едните са глобалните финансисти, които искат да съхранят този модел колкото се може по-дълго, въпреки неговата очевидна обреченост, защото когато. Ти контролираш монополния принтер, който печата световните пари. Ти контролираш всичко останало. И когато си вързал тези федерално-резервни долари към петрола и към всички петролни продукти, ти чрез него контролираш технологиите, енергиите, много неща контролираш. Дълга е много интересна история. Няма да я започваме. Но след 2011 година, а още по-точно след скандала с Доминик Строскан, когато беше ликвидиран един проект, който щеше да постави малко юзди на цялото това безумие напечатане на също необезпечени пари с нищо, настъпи този разлом между глобалистите и изолационистите. Изолационистите се борят за съвсем други неща. Защо настъпи този разлом? Защото за времето от създаването на Федералната резервна система до 2017 година някъде, имаше напечатане от 7 до 11 пъти повече хартиени долари, отколкото Брутният вътрешен продукт на държавата си американски държави можеше до последната песачинка да осигури като стоки и услуги. От 7 до 11 тези долари бяха пръснати по останалия свят и много зорко, внимателно и строго се седеше тези хартийни долари да не се върнат в Америка. Стигаше, стигаше се до там, че ако вие, например, тук отидете в България или в Русия, или в Польша, или няма значение в коя страна на света, и си купите от банката едно количество тогава долари, с тези долари се качите на самолета, излетите, отидете в Съединените американски държави и си опитате да платите с тези долари в който и да е магазин, това, което сте си купили, ще ги приемат, но след като ги приемат и като ги занесат в банката и като ги превъртят там на специалните машини, по тези серийни номера, тези банкноти се отделят, пращат се Федералния резерв, за да заменят отново за същата тази страна, да не остават Съединените Американски държави, защото иначе инфлационният балон щеше да гръмне още в Съединените Американски щати. Тоест на тази тема за външните и вътрешните американски долари, които само формално изглеждаха по един и същи начин, много строго се седеше. Накратко казвам, властта ти да определяш какво са парите, ти даваше почти върховната божествена власт. И щом ти определяш кое са пари, дали са пари, и ти решаваш дали да са хартиени, дали да са зелени цифрички на компютърни екрани, дали да са някаква друга форма на активи, ти тогава вече не се интересуваш от продажбите. Връщаме се към началото на това. Трябват ли ти хора? при условие, че ти произвеждаш голямата част от нещата, вече при ниво на автоматизация и роботизация, шесто технологично ниво, при което такова количество производители, работници, хора в фабриките и заводите няма. Аз, например, бях в Унгария, където имаше един огромен завод, мисля, че беше на Бош, недалече от град Мишколц, ако не греша. И така като огледаше едно времешните тия заводи, работеха чисто така по размерите, между 1500 и 2000, може и над 2000 човека да работят, зависи какво правят. Казаха ми, че там работят под 100 човека, 50-70 човека персонално, останалото там някакви контролиращи, там щитоводни, менеджерски и някакви други рекламни там кадри, под 100 човека. Тоест на тия производствени мощности, на тия технологии, които се има, могат да бъдат произвеждани благата или материалните стоки, с е, отсъстващо почти човешко значение, човешко влияние и е, вече не ти трябва чак такива квалифицирани кадри. Тоест курсовите за обучение на работници, които ще работят на тези устройства, естествено за сериозните инженерни нещата си трябват инженери, но те стават все по-малко. Но за обикновените работници става дума за няколко седмици обучение, някои пъти за да, 2-3 седмици обучение. Грубо казано, той е готов и той вече си е върши там чисто механично тази работа. Тоест, първо се унищожава образованието, което е очевидно и което започна още 70 години в Америка и вече дойде и до тук, за съжаление, и това е в най-страшната форма. Това вече е дезобразование. И това е втори инструмент за колониалната дирационализация. И второ, щом ние обясняваме, или надявам се вече току-що, макар и дълго обяснихме, защо на тия хора не им трябва другото количество на населението на Земята. Защото за производствените процеси не им трябват тия хора, а тия хора вече не им трябват да и като пазари. Защо са им като пазари? Те просто знаят нещо много а, очевидно. А именно, че Земята, без значение дали е кръгла или е плоска, тя е ограничена. Тя е фиксирано обем. Тоест, благата на нея, ресурсите на нея са фиксирано ограничени. Те не са безгранични. И колкото повече хора. И колкото повече увеличаващо се човечество, толкова по-малко блага и толкова по-трудно за да се храни всичкото това в някакъв вид, който все още може да работи, да функционира и да съществува. И по тази причина, щом благата са крайна величина, а света вече е абсолютно, може да се каже, вече няма бели или зелени петна, които да не са охванати от така наречен капитализъм. Капитализма е прогресивен, активен и а, действително изобретателен, докато той се разширява. Капитализма е експанзионистична форма на съществуване. Когато територията на експанзията свърши, той започва да се самоизяжда. Той е като раково образование. Значи, по първия въпрос, защо ние им трябва такова количество население, за да стигнем защо заговора наистина е на лице. Стана ясно, че на тях не им трябва тия пазари по проста причина, че пазари, че трябва тогава, когато ти трябва печалби. Печалби, че трябва за да имаш власт, а щом вече ти имаш властта, то тогава вече ти само определяш какво са пари, дали са пари, и тогава печалбата не те интересува, защото ти сам решаваш, кой да печели, дали да печели и какво изобщо е печалба. Ти тогава вече определяш значението на думите. И щом думата, печалба искам да я направя с обратен знак, тя ще стане с обратен знак. Тоест, това не е мотив, а, не е аргумент а, в полза на това, че те не искали да съкръщават населението. Има и други мотиви, които са много важни, които са вече пряко свързани с 6-то технологично ниво. От 2007 година насам вече е завършен факт, не че е започнал. Тогава още беше завършен факт сливането на три технологии, което тогава беше факт в. А, Силицивата долина в няколко други високотехнологични точки на света, но още веднъж казвам, 2007 година това беше завършено. Тези три технологии, които фактически преобразиха света и които направиха войните, може да се каже, смешни, излишни и ненужни, имам пред конвенционалните войни, не че някой се отказал от тях, ама като средство за решаване на големите въпроси са, действително вече са нищо. Те са прашка в сравнение с автомат Калашников, да го кажем по този начин. Тие три технологии са компютърните технологии, Нанотехнологиите и биотехнологиите. Сливането на тези три технологии означава, че ние вече всъщност не е ние, а те там, тези, които управляват тези много високотехнологични, трудно е да кажеш лаборатории или са работилници или са какво ще и как ще що ще. Произвеждат се неща, които са на ниво нано, като обем, като размери, които имат чип и имат а, определен софтуер на тях и които влияят не само на ниво механика, електроника и други подобни, а на ниво био и те са вече интегрирани към биосъщества. Ако някой иска да разбере какво точно има предвид, защото вероятно хората се опитват да се въобразят сега нещо и сигурно им е трудно, могат да вземат и да прочитат два разкошни романа, може би последните романи на Майкъл Крайтън, Единият се казва ген, другия се казва жертвата. Има ги издателство, различни издателства в България ги бяха издали. Там, особено в а, романа Жертвата, който изглежда като научна фантастика, но нещата могат да ви кажат, че от биологична и от компютърно софтуерна гледна точка изобщо не са фантастика. Това си бяха налични технологии. Между другото, един и мисля, че беше 2006, а другия 2007 година. А той 2007 година почива, умира или го умират. Това вече е въпрос е интересен за конспиролозите, но човека просто го няма. Но са разкошни романи. И от тия романи ще ви стане ясно защо сливането на тия три технологии има такова огромно решаващо значение. Представете си просто, че искате да принесете технология, която струва милиарди. Тая технология, примерно, е генно модифицирана бактерия, която има огромни продуктивни свойства за дадени цели. Тая генно бактерия може да бъде нарасена на. Сакото на човека, което е отвълна, може да бъде нанесено с лак за нокти на дамата, която ще мине през митническия контрол. И митничарите, които проверяват хората с скенери и с всичко останало, няма и за секунда да заподозрят, че току-що границата на дадената държава е пресечена от технология за милиарди без обявена стоеност, без нищо, защото когато този човек отиде после в дарената лаборатория и това бъде свалено там с физиологичен раствор или с други специални разтворители, за да бъде сложено да бъде посято и да може да тръгне вече индустриалното производство, Въпросът е приключва поради невъзможността на съвременните технологии даже да видят за какво става дума. Защото нано нивото е такова, че може да гледате естествено маса американски филми с а, много такива интересни демонстрации на хайтека, мислене изпълнимане там или там сагата за Джейсън Борн или други подобни. Всякакви много са интересни екшени, но покрити екшени показват много неща, които вече са факти, които не са въпрос на бъдеще, а за тях са вече стъпка, след която те развиват и други неща като мигаш на принтера да пращаш с един там специални лещи, всичко това вече го има. Даже няма да говорим за силиконовите там маски, дето са носите човек изглежда един по всъщност и друг и проче и проче. Тоест, когато тази технология от 2007 година е вече готова, това знаете ли какво означава? Това означава, че когато квантовия компютър вече е готов, той може да извърши количество операции хиляди пъти или даже повече от хиляди пъти, по-бързо, по-точно и по-резултативно, отколкото и най-мощните от предишните, които тогава бяха уж нали, голямата работа. А това на свой ред означава, че разшифроването на генома на човека, на ДНК спиралата, която иначе за старите компютри генните секвентори отнемаше доста време, чисто технологично, защото има, става дума за милиардни комбинации, които са много, компютри тогава се затрудняваха колко ти модерни да ни изглеждах. Те бяха за времето си бяха наистина модерни. Сега това става възможно. А какво означава това на свой ред? Когато ти вече имаш, грубо казано, цялата карта на човешкия геном, на всеки един човек, ако пожелаеш, ти просто, буквално, чрез метода на генна инженерия и на сливането на тези три технологии, за които става дума, можеш да изрежеш гените за на предрасположените предразположените заболявания, които всеки един от нас носи по един или друг начин. Можеш да изрежеш и да премахнеш и да замениш с нови, с здрави гените за предразположеността на унаследените заболявания. И а, нещо повече, може да разбърникаш и да разчувъркаш гените, които отговарят, например, за процеса за старението на другите клетки. Тоест, грубо казано, те смятат и нищо чудно да се прави. Аз не мисля, че това е технически невъзможно. Те смятат да живеят 140, 150, 200, 400 и нагоре години. Някои от тях искат да живеят като библейските хора по 8 по 900 години, защото действително ако спреш процеса на старението или го забавиш, или грубо казано регенерацията стане такава, че филма или още веднъж може да го гледате, там горе всякакви повреди, заболявания, слагат в една капсула, пълен основен ремонт, излиза жив и здрав, свеж като краставичка, каквото и да се е случило преди това. А, когато е това нещо, го има не само фантастичните филми, а като техническа възможност и като желание. То остава въпроса само има ли някои парите възможностите, а възможностите, както стана тук, що ясно, също ги има. Когато тия хора вече владеят технология, която е в състояние да ги накара тях или да им позволи, не да ги накара, да им позволи на тях и на близките им да живеят в пъти повече от нас. Няма да казваме точно колко години, защото все още не са изминали такова количество векове, че да можем да кажем доколко наистина могат, но накратко казано, 150, 250 до 400 години те си правят сметката да живеят. Що ме така, техният живот те си го представят не като някаква биологична маса в инвалидна количка съществуване, а те си го представят и те се стараят да го имат в напълно така, пълноценен му вид, прощавайте за тавтологията, в това, че е естествено и сексуален живот. А що имаш сексуален живот, имаш възпроизводство. Значи ние създаваме по две, три, някои по доста повече деца за едни 60-70, под 80 години живот в най-честия случай. А, ами ако живееш 2, 3, 4, 5 пъти повече, и не само ти, ами и твоите деца, ти няма на твоите деца да забраниш да живеят и те толкова, нали така. И няма да забраниш още повече на твоите внуци да живеят също така. И тогава вече става действително една геометрична прогресия на нарастване на човечеството. Тоест, тяхната сметка, откровено казано, е относително правилна, чисто математически, защото ако тази вече технология, която вече е достигната, и която в момента е скъпа, капсулирана, забранена, охранявана, секретна, спор няма такава е. За сега е такава. Но тази технология Особено когато бъде шлифована и когато бъде доведена до необходимото там съвършенство, а то ще бъде технически, това е въпрос на време, когато тази технология стигне не само до елита, тя в момента е в този елит на елита, да окажем. Ако когато стигне до обикновените хора, защото точно както беше във филма Елизиум и както е в живия живот, всичко затворено, всичко скрито, накрая става явно, накрая изтича като Wikileaks и стига до обикновените хора. Това е въпрос на технологическо време. Щом обикновените хора също ще могат да почнат да живеят толкова. Колко ще стане населението на земята от тяхна гледна точка и колкото и да стане, ние в момента имаме проблеми от тяхна гледна точка, казвам. Имаме проблеми с контролирането, управлението на 7-8 милиарда. Ми ако станат 70-80 милиарда, ще правим? Земята какво ще прави или те за земята не мислят, толкова мислят за себе си, защото знаят, че земята е крайна величина. Щом е крайна величина, ние трябва да съкратим това население днес, сега, по възможност максимално бързо, за да можем, съкръщавайки го от 7 до 11 пъти, камъните от Джорджия си ги спомните, на 10-11 език или колко бяха, те ги щупиха преди няколко месеца, ама те си стояха десетилетия, където пишеше 500 милиона и не в Америка, а в цялата земя. 500 милиона, не повече. Те си правили точно тия сметки. Знае ли се точно това, което сега аз ви го излагам на така на общ разказ, да го кажем по този начин. Тоест, от една страна имаме 6-то технологично ниво, от друга страна ни ни трябват вече хора като потребители, от трета страна тия хора, дори на личните, на нас са ни нужни в пъти, 10 и повече пъти по-малко, защото за производството на благата има достатъчно възможности чрез тези технологии. И от трета или четвърта гледна точка, Технологията, чрез сливането на тия три технологии био, нано и компютърните технологии води до това, че те трябва да съкратят днешното население на Земята над 10 пъти, за да може, когато изтече тази технология, когато това нещо наистина пак избухне, да спечелят един отрязък от време, когато ще измислят някаква друга форма на контрол. Тоест, щом тия технологии вече позволяват на. Тези, които имат възможността да се докоснат от тия технологии, да живеят в пъти повече от нас с вас, в пъти, без болести, те смятат, че те имат глобалните отговорности и глобалните права да решават за страната. Те в момента са в смъртна битка, глобалистите са изолационистите, което на нас не дава възможност първо да си говорим да ги обсъждаме тези неща и второ да се реорганизираме по възможност, за да за да спасим поне себе си или народа си. Както виждате, нещата изобщо не са някакви такива местно, локални, регионални, тук само за нас. Нещата са доста по на дебело ниво и ви изборих технологии, които действително са налични и всеки може да провери. Нещо повече. Те не са замръзнали на ниво 2007 година. На ниво 2024, което сме сега, тези технологии продължават да се развиват и то в експоненциална крива. Това не е някакво пълзящо малко плато сливането от тези технологии ти дава възможност, ако щете и за квантовата физика. Квантовата физика, там вече всичко, което си учил за другата физика, спокойно можеш да хвърлиш канализацията и да възприемеш, че всичко друго е възможно, в това число и е най-невъзможното, което някой се е струвало невъзможно. Но понеже те са хора, както казах, и инфернални, и те вече не го крият, за тях ние с вас сме вреден дивеч. Истината е, че те на нас гледат като на вреден дивеч. Какво правят ловците с вредния дивеч? Хората да го хранят ли? Не, отстрелват го. Колкото повече, толкова по-добре. Тровят го, отстрелват го, каквото могат това правят. Както могат, така го правят. Така че ние за тях сме в категорията на вредния дивеч. Има ли заговор срещу човечеството? Тук що ви изложиха техните мотиви и техните основания. Кое от това не е вярно? Искам да видя в обсъждането отдолу в коментарите, да видим нашите зрители какво ще кажат. Какво ще измислят като основание? Как е, щом не е така? Нямам нищо против да не е така, аз лично много ще се радвам. Обаче, искам да видя научно обосновани аргументи. Обещавам да си водя записки.